Обичани в Господа, брати и сестри, темата, която поставя днешния евангелски текст пред всеки един от нас, е талантите, т.е. дарбите, с които Бог е обдарил всеки един от нас и като цяло човечеството. Това е една изключително интересна тема, при която ние е нужно да надникнем навътре в себе си и да видим великите дарове, които Бог ни сподобил да имаме, и същевременно с това и великата ни отговорност пред Бога за умножаване на тези дарове за слава Божия и за полза и спасение и на нас самите, и на човеците, които са около нас. Но днес аз искам да спра вашето внимание върху един друг дар, който Бог ни даде. Това, което се случва в последно време, което е радост безкрайна за всеки един православен християнин, а именно дара на новия свети Серафим, архиепископ Соболев, който ние вече имаме като светило в нашата църква, и макар че прославянето официално ще бъде в края на този месец, все пак той вече е канонизиран и това е един съвместен акт на Българската православна църква заедно с Руската православна църква, тъй като архиепископ Серафим Соболев е бил тук в България и е обгрижвал руската общност в продължение на близо 30 години. Кой е всъщност този нов светия и защо той е дар от Бога за нас? Ражда се в Русия през 1881 година, възпитан е в християнско семейство. Самият той от малък копнее да бъде в Божия храм, да служи на Бога. Върху него оказва голямо въздействие духовници, които в онова време са били прочути. Самият той, като младеж, на няколко пъти се е срещал с великия свети Йоан Кронщадтски, беседвал е с него и той го е наставлявал. А когато завършва семинарията и търси да определи своя път на свещенослужение, то той получава и насърчението да стане монах. И по-късно, разбира се, той расте в тази иерархия, но неговото свещеническо служение е съпроводено не с малко изпитание, скърби и страдания, защото точно тогава цари едно безбожие и избухва революцията, която всеки един от вас знае какви последици носи след себе си. Гоненията, преследванията, при което именно при тези гонения и преследвания той е пиротонисан за епископ, и когато той поема своя път със своята епископска власт, но времената стават много трудни, то тогава по насърчение на духовните старци той имигрира и се установява в България, в София. Първото, което прави при стигите в нашата страна, отива в Рилския манастир, да се поклони на свети Йоан Рилски, да изпроси неговото благословение за служението му, което и в България никак не е леко. Но той не е само архиепископ тук на руската общност. Да, вярно, той служи в руската църква в София, но тя бива посещавана от много българи и много християни прибягват към него за съвет, за молитва, за насърчение,
и по свидетелства още тогава, мнозина са получили утешение, мнозина са получили мъдър съвет, а и при не малко са се случили и чудеса, с които е била съпроводена молитвата на архиепископ Серафим Соболев. В неговия живот има изключителни случаи. Нужно е да отбележим, че като млад монах той служи в Калуга, близо до Оптинския манастир, и там той приема от наставленията на оптинските старци, което безспорно говори за един немалък духовен опит, който той още там придобива. Архиепископ Серафим си спомня една случка от неговото детство. Той казва, че като ученик родителите са му давали винаги по 2 копейки да си купи нещо и винаги едната копейка е давал на една бедна жена, която нямала абсолютно нищо. Но случило се така, че един ден той си забравил парите в къщи и когато минавал покрай тази жена, той се обърнал към нея и казал: бабичко, съжалявам много, но днес си забравих парите и нямам нищо и нищо не мога да ти дам. Тогава бабата се разплакала и той е попитал: защо плачеш? А тя му отговорила: синко, твоите добри думи са много повече от всички пари, колкото и да са те. И тогава архиепископ Серафим в по-късно време, сещайки се за този пример от своето детство, си казвал на своите християни: а да знаете колко много хора има по земята, които имат нужда само от една добра дума. И за тях това е велико милосърдие. Архиепископ Серафим в своето служение се проявява като ревностен защитник на православната вяра. В неговите проповеди той наставлява християните да пазят тази вяра, изобличава лъжеученията, изобличава ересите, обявява се категорично против екуменическото движение, като там говори и за обвързаността на масоните, които искат да превземат църквата. Той никога обаче не е говорил, че е против отношенията и диалога с онези, които са инославни, но е на една принципна основа, за да бъде това свидетелство за православната вяра и те да могат да намерят пътя към тази православна вяра. Но той не е могъл да приеме, както и ние не можем да приемем, съвместното молитвено общение, съвместното служение, което е недопустимо. Архиепископ Серафим Соболев е починал в средата на 20 век, в 50-та година, и неговото тяло е било положено в криптата на Руската църква, където си остава и до ден днешен. Той е предсказал своята смърт, знал е кога ще почине и е отброявал дните и казвал: остават още 5, остават още 4 дни, остават още 3. А когато един монах, негово духовно чедо, скърби при смъртта му неутишимо, той му се явява и му казва: защо плачеш, когато аз съм жив? И го утешава. Архиепископ Серафим Соболев завещава преди смъртта си на християните, които страдат от раздялата с него. Казва: пишете ми молитвени писма и когато ги напишете, аз скоро ще ви отговоря.
И знаете, в продължение на толкова много години, онези от вас, които са ходили в Руската църква, знаят, че там има немалко хора, т.е. почти няма ден, в който и минута свободна, да няма някой пред саркофага с тялото на архиепископ Серафим, който да не се моли, който да не пише такова молитвено писмо и да се надява на неговата помощ. Има и такива, които пишат за разни неважни и съществени неща, за коли, имоти, телевизори, те със сигурност са получили, но има и такива, които молят за спасението, за важни житейски неща, за преодоляване на скърби, за усилване на вярата, и свидетелствата са значително много. През цялото това време вече минават 65-66 години от неговото успение. Има толкова много записани свидетелства за чудеса, които извършва архиепископ Серафим. Аз тук ще припомня няколко, които съм подбрал и които са от по-ново време. Като говоря по-ново време, съм взел тези, които са след 2000-та година. Първото е за една жена от Нова Загора. Нейният съпруг е бил лекар. Установява диагноза рак на стомаха. Той прави всички изследвания. Те са категорични, че е необходима операция. Насрочена е такава и тя трябва да отиде в София да я оперират. Самият лекар, нейният съпруг, свидетелства за тази диагноза. Преди да отиде в болницата, обаче тази жена отива на гроба на архиепископ Серафим и там тя се моли неутешимо. Отива в болницата, преди операцията отново и прави изследвания и се оказва, че тя е напълно здрава. Това е едно свидетелство от 2006 година, потвърдено и записано. Една жена, която е шофьор на такси в София, млада жена, обаче дълго време не е имала деца. Една вечер сънува в нейната кола едно дете, което плаче, и тя пита в съня си откъде дойде това дете, и глас, който й казва от булевард Руски номер 3. Още на следващия ден тя отива с колата, намира адреса и се оказва, че това е Руската църква. Влиза, разказва това, което се е случило на свещенослужителите. Те й казват за гроба на архиепископ Серафим. Тя отива, усърдно се моли и не след дълго ражда дете. Една жена също разказва как цял живот е пушила цигари и искала да се освободи от този недъг и не е можела. И казва, веднъж в едно хубаво време бях с своята внучка и със своята дъщеря на разходка и усетих как ми става лошо, как загубвам почва под краката си, все едно умирам. И в този момент аз издигнах молитва към свети Серафим Саровски и му казах: Свети Отче Серафиме, ако ме запазиш жива, ще откажа цигарите още от следващия ден. Веднага се успокоява жената, става по-добре, обаче обета си на следващия ден не го изпълнява и продължава да пуши цигари. Втора такава случка има, когато самата тя казва: мислех, че ще получа инфаркт, и пак дадох обет, и пак на следващия ден продължих да пуша цигари. Имаше и трета подобна случка, когато трябваше да ме вземе бърза помощ, и тогава още на следващия ден отидох в Руската църква, коленичих пред саркофага на архиепископ Серафим и там не знам колко време съм прекарала в молитва, но молитвата беше неутешима. Когато аз станах,
вътрешно почувствах някаква промяна. От този ден до сега, все едно някой отряза в мене нещо и все едно никога не съм пушила и до този момент не съм докосвала и нямам влечение към цигарата. Това са само едни кратки случки от чудесата, които извършва архиепископ Серафим в сърцето, в центъра на София. Безспорно, Бог дава множество чудеса чрез него. Аз самия лично мога да свидетелствам и в моите студентски години, когато е имало такива важни решения, които трябва да вземам, важни житейски, и съм се обръщал с молитва към него. В действителност съм чувствал и съм получавал неговата помощ. И то в много скоро време и много бързо са се разрешавали проблемите или въпросите, в които съм бил в недоумение от духовно естество. Бог ни дава този дар, като едно утешение за всички нас, българи и православни християни, тук на нашата земя, за да видим колко благ е Бог, колко е милостив в своите дарби и как Господ иска да ни подкрепи да се усъвършенстваме в нашата православна вяра, да усетим колко е ценна тя за нас, какво Той ни е дал, с какво ни е сподобил и да можем не само да я ценим, не само да спазваме някакви традиции, но да живее тая православна вяра. И дай Боже, по молитвите вече на свети Серафим Соболев, тази православна вяра да се умножава в нашия народ. Мнозина не поради чудесата, а поради личния пример на един свят човек в 20 век да обърнат своя кръгозор, да обърнат своя мироглед от земята към небето и да разработва всеки един от нас дадените му духовни таланти, за да може вярата да се умножава и вярата да спасява мнозина по неговите молитви, които живеят в нашата страна. Амин.